Здравейте хора, аз съм Ден и днес ще играем Майнкрафт. Аз малко съм взела ресурси и сега си направим каменна кирка. Тото, те и брат да си направим. И толкова. Забравих да кажа, че нашата главна цел е да вземем поне един диамант. Тук има ли желязо? Не, няма. И се моля също да намеря село, защото аз много ги обожавам. Опа, нищо. Кокошки, умри. Чиба. Така. Нека да се запътваме натам. О, въпише. Къде ми кирката? Айде, едно. Две. Нищо. Тях може да си направим факс. О, прасе. Хоя! Ох, те! Трябва ми пълна тази. Хоп, хоп, хоп. Хоп, хоп, хоп. Да хапнем. Още въглища! Оп. Толкова ще ми стига често. О, пещера! Я, тъмън ще си направя факле. Желязо. Хайде. Накъде забългаме водства? Нищо. Копая надолу. Знам, че по принцип това не е желателно, защото мога да падна в лава, но аз съм рисков човек. Хайде желязо! Опа, чувам вече нещо като лава и не е страх. Ама няма връщане назад. Стигнах до бедро. Ужас. Нещо е там. Се връща. Те тук ще копая. Желязо! Айде! Те богати! Колко е? 4, идеално. Ето и крафт, сега тук крафтинг тейбъла. Едно тук печка ще си направим, ето така. Какво да сложим? Ето отлично. Да видим натам. Още желязо! Шахта! Еха! Кой е това место? Зомбе! Охо! Ще ме биеш ли? Ще ме биеш? Изумруд! За първи път намирам в шахта изумруд. Това е много добре. Според мен е за късмет. Добре, няма нищо друго.
интересно. Да се връщаме. Това желязо сега не ни трябва. Ето. И къде? Ето къщата. Ето къде всеки случай ще сложим. Готово. Сега месото да се сложим. Ще направим една желязна кепка. О, аз не дърво. Имам само, че едно пулс. Ще намерим на тук. Ау! Ето. Още един изумруд. Браво е! Ще станем богати. Да, това още си работи то глич. И готово. И това много сочно. И вкусно. Деликатес. Дай да ходиме. Изумрудче. Ти си ми за щастие. Злато! Мали, това най-хубавата шапка на света. Нема си стръмно. Златна ябълка! Ес бе! Днеска съм късметлия. Още. Това ще взем. Може да желяза, ама тук вече не трябва. Тук да отидем вече да си вземем други изумруд. Ето. След малко се върнем на другата страна. Ошът. Hello. My name is Chorba. Още изумруд! Още един изумруд, маси! Аз не знаех, че съм толкова голям късметлия с изумруд. Я, къде къде другаде. Още! Аз съм в някакъв равин на щастието. Мали! О, крипа. Тя никога не мога да мине. Дайте диаманти! Трябвате ми! О, това плик. Или пък не е. Готово. О, нема, стане никак. Нема да се разберем с това. О. Знам, че няма да се разберем с това няма. За кой вярвате? Аз вярвам за то. Браво е! Много го убих. Още злато! Диаманти! Мале! Колко? Един диамант! Още! Чиба! Това са моите диаманти! Не! Добре. Не очаквах такъв момент, но сега. Важното е, че имаме диамант. Сега видим откъде тръгнахме. Ако не успея да си намеря шахтата, да сме живи, да сме здрави всички.
Еми, добре хора, до тук ще е за днес. И аз ви казвам чао!